територията на България, според статистически данни, има 4 археологически обекти на 1 квадратен километър. По този начин България се нарежда на 4-то място в Европа и във втората десетица в рамките на целия свят по наличие на археологически богатства от различни епохи. Траките са първата сериозна цивилизация, която живее в днешните български земи, като обхваща и територии на Северна Гърция, Западна Сърбия и Южна Румъния. Според думите на Херодот, траките по брой са втори по големина след индийците. В края на 5 век преди Христа траките създават Одриското царство. Една от неговите столици е Кабиле, който е разположен на 10 км от днешния град Ямбол. В края на второ и началото на първо хилядолетие преди Христа, около светилището на богиня Кибела Артемида, разположено на Зайчи връх, възниква тракийският град Кабиле. В началото на 3 век преди Христа, при царете Спарток и Скосток, Кабиле става столицата на тракийската държава. Към средата на 3 век преди Христа, царската институция е заменена с градско управление. През 3 до 2 век преди Христа, Кабиле е единственият град от вътрешността на Тракия със собствено монетосечение. В периода от 4 до 2 век преди Христа, градът осъществява интензивни търговски връзки с целият Егейски свят. Кабиле е разрушен при похода на римляните начело с Марк Луко през 72 година преди Христа. От 2 век след Христа, градът е един от най-важните римски военни лагери в провинция Тракия. След приемането на християнството през 313 година Кабиле става епископски център. В края на 6 век след Христа градът е окончателно разрушен от аварите. През 11 до 14 век след Христа върху разрушеният античен град съществувало малко средновековно селище. През 1953 година при разкопките на античния град Севтополис, който сега се намира под водите на язовир Копринка, в една от залите на двореца е открит изключително интересен надпис върху камък. И това е първият, може би, официален държавен надпис или въобще държавна клетва, която е дадена в рамките на рано-елинистическата епоха между двата династически дома, единия, който управлява в Севтополис и другия, който управлява в Кабиле. Датировката на Севтополския надпис, или както още се знае, големия Севтополски надпис, е в края на 4-ти, началото на 3 век преди Христа, в етап, в който царя, който управлява Севтополис, Сев III, вече не е между живите и всъщност на сцената се издига царя, който резидира в Кабиле, Спарток. Съдържанието на плочата, както самата тя разказва за себе си, представлява клетвен договор, държавен договор между царя на Кабиле Спарток, който ние познаваме като Базилевс на Тракия, и жената и наследниците на Сев III в Севтополис, като той всъщност преповтаря един по-ранен неизвестен надпис, който имаме, и се касае за македонския военачалник Епимен, който избягва от Кабиле и се укрива в Севтополис. Той е всъщност основата на този междудържавен договор. И след смъртта на Сев III, всъщност Береника и нейните синове се задължават да върнат Епимен заедно с богатствата му обратно на Спарток, който вече е коронован за цар на всички траки. Годината е 323 преди Христа. Тракийският град Кабиле от почти 20 години е под македонска власт. В града властва назначеният лично от Александър Велики македонски военноначалник Епимен, начело на малък, но силен гарнизон. Здраве! На здраве!
Спарток, нося вести. Събратя, добри вести дойдоха. Александър е мъртъв. На здраве! Сега кой ни управлява? Новия ни цар взимах, но той е твърде далеч да ни управлява. Затова мисля, че дойде и моето време да стана цар на Одрисите и цяла Тракия! Дойде новия цар! Спарток! Вдигайте мечовете и напред към двореца на Епимен! Разбирайки опасността, която го грози, Епимен взима съндъка с съкровищата на града и избягва с него. Къде е Епимен? Избяга и взе всички съкровища за себе си. В името на великата богиня майка, наричаща Кибела, обявявам теб Спарток, внук на Керсеблет и правнук на славните Терес и Ситалк, за Базилевс, на Одрисите и цяла Тракия. Баща ви, царят е мъртъв. Вие сте все още малки. Според стария обичай на траките, новият цар е неговия племенник и ваш чичо, Спарток от Кабиле. Съню! Носи добри вести. Ваш чичо е мъртъв. Сега вие сте владете на Одрисите и Тракия. Най-после дойде нашето време да си върнем заграбеното от Епимен и обещаното от Сефт. С Косток, сине мой! Кажи, татко. Замени за Сефтополис и поискай от Береника нейните синове да изпълни клетвените обещания, дадени от чичо ми Сефт, като върне Епимен заедно с всичките му съкровища. Ако ли не, ще има война. Ще се изпълни, татко мой. Поздрави от Спарток, цар на Одрисите и базилец на цяла Тракия. Той иска Епимен заедно с богатството му да се върнат в Кабиле. Или ще има война. Спрете! Вашият братовчет е прав. Тъй като вие сте непълнолетни, новият цар на траките е неговия племенник и ваш чичо Спарток от Кабиле. Преди години Сеф даде клетва пред Спарток да върне Епимен с цялото му богатство, но ня изпълни, тъй като това богатство беше в основата на неговото могъщество. И сега на вас се пада тежката участ да я изпълните. Царю, пристигнаха Береника и синовете. Нека влязат. Царю на Одрисите и базилевс на всички траки, в знак на почет и уважение ти предаваме Епимен с цялото му имущество и ако нещо липсва или не е наред, твоя да бъде волята да отсъдиш и решиш. Нека тази история бъде написана на 4 плочи. 2 от тях да бъдат поставени в Кабиле, другите 2 в Сефтополис, за да се знае и помни во веки веков.
Един такъв епиграфски надпис, като Севтополския, дава множество информация. От една страна той дава една картина на междудържавните отношения, на взаимоотношенията на различните тракийски владетели в самата Тракия, в тяхното местоположение в йерархията и същевременно с това къде е поставен самия надпис, както е описано накрая, че той е в 4 екземпляра, 2 от които трябва да бъдат поставени в Кабиле и 2 в Севтополис на точно определени места. Ние можем да си направим една ясна представа и характеристика как са изглеждали съответно Севтополис и Кабиле. За Кабиле конкретно надписа се поставя в храма на Артемида в Осворос, който е централният храм и божеството, което охранява Кабиле, както и на гората, т.е. на един площад в центъра на града, който отделно само по себе си показва, че в този момент тези два тракийски града са уредени по най-модерните тогавашни традиции късноелинистически. Всъщност оригинала на Севтополския надпис се съхранява в Националния археологически музей в София, а 2 негови точни копия се съхраняват в експозиционната зала към археологическия резерват Кабиле и в зала Тракия на Националния исторически музей в София.